Красиви са левченските старци, романтика и митично таинство крие танцът на старците. Стъпките са бавни, отмерени, тежки, разтърсват мегдана. Хлопките запяват песен, която замайва душите и гали слуха. Човек не може да бъде запленен от тяхната красота. Неизменно преди старците на мегдана излизат дяволите. Те стъпват бавно и удрят ритмично и отмерено черните връшници. Старците излизат и продължават песента и своите хлопки. Обредите, които извършват кукерите, са тясно свързани с трудовата дейност на хората и тяхната надежда за богат плод от ниви и градини. Това са кукерите от село Васил Левски.